Сега, както ви обещах, разговор с председателя на парламентарната енергийна комисия Делян Добрев, защото ние почти няма седмица, в която в това студио да не говорим за енергетиката. Обаче, за да слезем така от библейските цитати, които бяха използвани в пленарната зала, да видим къде са резервите. Защото вие казахте в началото, че е ясна картината. Какви са тези? Енергетиката е пробита лейка, казах в началото, обаче някой много, на мнозина това е изгодно. Дайте да видим сега поред. Какво има в тази пробита лейка? Къде изтичат парите? Изглежда сякаш в следващия един месец ще продължим да говорим за енергетика с отлагането на това решение за регулатора. Част от тези пробойни в лейката бяха запушени още февруари месец, да не кажа половината или повече от половината, с промените в закона, които ограничиха скъпите заводски централи, топлофикациите, премахнаха преференциите за зелените централи, прехвърлиха приходи от квотите за въглеродни емисии към енергетиката, които до сега се ползваха за други цели. Всъщност от 800 милиона свихме дефицита на по-малко от 400 милиона. Тези 400 милиона регулатора сега се опитва да запълни тази дупка от 400 милиона. Регулатора се опитва да запълни, което води до промяна в модела, увеличение на цената за бизнеса с различни проценти, според това дали попадат в обхвата на наредбата или не. Но това, за което дадохме срока от единия месец, е да се намери начин да се запушат тези пробойни, без да се увеличава цената. Тези пробойни, господин Добрев, имат конкретно измерение? 400 милиона. Кажете за тези разходи, за щатове в държавната енергетика, за опоручените конкурси за държавни поръчки, защото хората трябва да знаят за какво става въпрос, откъде идват тези дефицити. Това, което може да се направи от тук нататък, е да се оптимизират разходите в държавната енергетика наистина, защото в държавната енергетика работят повече от 21 000 души. Разходът не е само за платите, разходът е и храна, и транспорт, и пари за почивка и какво ли не още. Средният разход на човек на месец в държавната енергетика е около 3100 лева. В някои дружества много повече, в други по-малко. На тези 21 000 души това прави на година 800 милиона. И тези 800 милиона не са само заплати. Ние не сме се концентрирали точно в хората. Те са и процедури за транспорт, за храна, за работно облекло и за какво ли не още. За поливане на цветя, косене на трева. Всички тези процедури или в повечето от тях прави впечатление, че на финалната фаза се класира само един участник. И финансовата оферта, като се отвори само на един участник, не знаеш тази цена, която се предлага, дали е пазарна или не. Като няма конкуренция, цените могат да бъдат всякакви. Това е случай с транспорта в Марица Исток, мисля, че беше. Да, транспорта в Марица Исток е много хубав пример, защото там до 2012 година, 10 години подред, все една и съща фирма печели конкурсите и возеше на цена над 3 лева. При пазарна цена към онзи момент 1,70. Сега може би е още по-ниска. Тогава проведохме нова процедура. Как го правиха? Организираха, разделиха поръчката на 3 лота, но 3-те лота са по рудници, а не по дестинации. Всъщност, ако трябва да спечелиш и 3-те лота едновременно, защото в противен случай ще са половината празни автобусите. Затова ние променихме процедурата и направихме лотовете, разделихме лотовете по дестинации с 11 различни дестинации и така се явиха 42 фирми на този конкурс. Цените паднаха до 1,70. Спестяването на месец само от тази процедура бе 400 000 лева, така че резерви в държавната енергетика със сигурност има. Обаче профсъюзите не искат. Всъщност там е голямата битка, защото ако се променят нещата и се отиде към ефективност в енергетиката и в БДЖ, така синдикатите губят най-големия си резервуар на възможни протестиращи, изобщо за натиск. По отношение на числения състав също има резерви. Не е казано, че трябва да се правят някакви масови съкращения веднага, но поне трябва да се ограничат назначаването, така че броя на работещите в този сектор да придобие някакви нормални размери, защото аз съм дал и друг път примера. В АЕЦ Козлодуй работят 3700 души, в два реактора по 1000 мегавата, Белене по проект трябваше да работи с 800 души. Американските централи, две централи, единицата и тройката, работят 810 души.
В българската ТЕЦ 2 работят 2700, така че със сигурност има какво да се направи по отношение на оптимизиране на състава на работещите в този сектор. Оттам ли ще дойдат тези възможни резерви, които ще бъдат търсени в продължение на един месец сега? Не, трябва да се търсят всякакви. Всяко възможно място трябва да бъдат търсени резерви. Другите съществени резерви са свързани с проверките на АДФИ, на които ние много разчитаме. Това е Агенцията за държавен финансов надзор. Те трябва да установят дали инвестиционните разходи на ВЕИ проектите съответстват на прогнозните разходи, които регулаторът взема предвид. Сега, да го обясним за широката публика. Става въпрос за така наречените зелени фотоволтаици или за производство на електроенергия от вятър. Всъщност, част от собствениците на тези проекти са получавали субсидии или грантове по европейски програми за развитието на селските райони. Темите са две. Едната тема е това, че 70% от инвестициите в определени малки проекти са безвъзмездна помощ. И според закон от 2011 година, с европейска помощ, според закон от 2011 година, тяхната преференциална цена трябва да е смятана само върху 30% собствени средства, които инвеститорът е осигурил. Това обаче не е така. Затова ще направим, ако е необходимо, и законодателна промяна, за да се преразгледат всички тези договори. Резерва обаче там не е кой знае колко голям, защото общата инсталирана мощност на всички тези проекти е 27 мегавата. Или както и да се променят цените, това няма да доведе до по-голям от 6-7 милиона финансов резултат. А защо не е направена тази проверка до сега? Защото аз не си спомням някои от енергийните експерти, когато сме говорили за проблемите с слънчевите и ВЕИ централите, които, когато стигна до така наречения таван на субсидираната енергия, продължават да произвеждат. И питам ги, добре, защо не ги изключат, ами и вдигат рамене. Защо? Това е още една тема, това е още една тема трета. Значи, първо да довършим тази с безвъзмездната помощ. Защо не са проверявани? Предполагам, че на ДКЕВР не е стигал административния капацитет. Но сега ще го задължим в определен срок да ги провери и да ги приведе в съответствие. Втората тема са инвестиционните разходи и лихвите. Защо са важни по тези проекти? Защото когато се изчислява преференциалната цена, регулаторът прави допускане за размера на инвестиционните разходи на мегават и за размера на лихвите. В масовия случай бяха 2 милиона евро за фотоволтаиците на 1 мегават инсталирана мощност и 9% и половина лихви. Само че, вероятно има случаи, имаме така информация, за инвестиции, които са на по-малко от 2 милиона евро и на доста по-ниски лихви от тези 9% и половина, което означава, че те получават по-висока от 9% норма на възвръщаемост, която им е гарантирана по закон. Проверките на АДФИ ще покажат точно това и ако е необходимо, ще се вземат мерки. И третата тема е тази, която вие споменахте за това, че регулаторът е взел една определена база на мегават часи, която се използва за да се изчисли преференциалната цена. Тази база е 1250 часа в масовия случай за фотоволтаиците. Тоест, при тези инвестиционни разходи, при тези лихви, при въпросната норма на възвръщаемост, оперативни разходи, ако тези централи работят 1250 часа, тяхната преференциална цена трябва да е 485 лева и 60 стотинки на мегават час. В случая има централи, които работят повече от тези 1250 часа и миналата година бе направена промяна, която казваше, че ако работят повече от 1250 часа, всеки час над това отива на свободния пазар на цени? Не, се плащаше на средната цена на микса на НЕК, която бе 125 лева, сравнена с пазарна цена от 70 лева. Сега промяната ще бъде да не се плаща по 125, а да се плаща по 70 лева, откъдето допълнително ще възникне определен резерв. Това всичко би ли могло да бъде променено с либерализацията? Ясно ли е Мартин Владимиров снощи беше от това студио и каза, че енергийният експерт Мартин Владимиров и каза, че не е много ясно какво ще стане с цените след 1 януари, ако влезе либерализацията? Тези мерки, за които говорим, тази по-добра финансова дисциплина, съкращаване на разходите в държавната администрация, нямат пряка връзка с либерализацията. Те трябва да бъдат приложени в следващия един месец. В противен случай, въпреки че сме дали отсрочка, регулаторът ще вземе същото решение. Защото просто изходните му данни са същите. Те трябва воля наистина, за да се направят тези реформи в държавната енергетика. Реформите по отношение на законодателството ги направихме още в февруари месец. По въпроса за либерализацията, сегашният модел на
регулатора е по-различен от модела, който бе прилаган миналата година. Разликата е в това, че при миналогодишния модел свободния пазар плащаше по-голяма част от зелената енергия, отколкото, извинявам се, регулирания пазар плащаше по-голяма част от зелената енергия, отколкото свободния пазар. Регулирания пазар плащаше 53 лева на мегаватт час, докато свободния пазар плащаше 18,93. Това, което сега направи регулатора, е да каже, не може различните потребители, според това на кой пазар участват, да плащат за различна цена за задължение към обществото. И направи цената и на един и на другия пазар еднаква, т.е. 40 лева, което ни приближава значително до либерализацията, защото след като пазара се либерализира, тези допълнителни такси или задължения към Европейската комисия, те не само че ще влизат, а те ще бъдат еднакви за всички. С изключение на индустрията, за която има европейски правила, които казват, че има сектори, които са застрашени при високата цена на такива задължения и те могат да бъдат освободени с до 85% от зелената енергия. Тоест, това е въпросната наредба, която Министерство на енергетиката приема в момента. Да. А тук не е ли другия голям проблем, доколко индустрията, както да ви наричате, бизнесът е готов с своите мерки за по-голяма енергийна ефективност? Защото те казват, окей, сега нали, много тежко и така нататък, да плащаме високи цени, но всъщност проблема е при тях, че поради една или друга причина не са правили инвестиция в енергоемкостта на своето производство. Аз не съм сигурен доколко това е вярно, защото само през 2012 година сключихме договори за 2012 и 2013 година за над 300 милиона евро за енергийна ефективност предприятията по оперативна програма конкурентна способност. Тези програми продължават и в момента и те не са единствени източник на финансиране за такъв тип проекти. Много от компаниите теглиха кредити, за да инвестират в енергийна ефективност. По-скоро нашата енергоемкост частично се дължи не само на това, че има още какво да се направи в посока енергийна ефективност, а и на типа икономика, който имаме. Просто нашите предприятия са енергоемки като сектори, в които работят, а не само като липса на инвестиции. Накрая, за това не се говори в последните дни и седмици. Какво стана с въпроса с промяната на цените на американските централи? Защото там според споразумението трябваше да бъдат изплатени над 780 милиона лева. Може би българския енергиен холдинг трябваше да излезе и да тегли кредит. Сега около Гърция нещата изобщо не се развиват добре. Това ще се отрази. Какво става? Споразумението ще влезе ли? Тези споразумения са под условия. Условието е да се платят задълженията, старите задължения. Ако не се балансира системата така, че да няма дефицити, няма как да се платят задълженията, защото нито финансовия министър ще издаде държавна гаранция с право, ако вижда, че кораба потъва, нито някоя банка ще финансира, което и да от дружествата в енергетиката, виждайки, че дефицитите продължават. Така че първо трябва в следващия един месец ние да направим тази реформа в държавните дружества, проверки на АДФИ в ВЕИ сектора, да балансираме системата, да излезем 0 на 0 и едва тогава ще можем да получим финансиране с или без държавна гаранция. Не, на 0 да излезе НЕК. Толкова важно. Или... То не е само НЕК, защото негатива в крайна сметка е в НЕК, но той се трупа по всички дружества по веригата. Той е така наречен тарифен дефицит. Този така наречен тарифен дефицит, който с прости думи означава, регулатор е казал на Националната електрическа компания, ще купуваш електроенергията по 170 лева на мегаватта, ще продаваш по 125. И оттам се получава този дефицит. Сега, да разбирам ли, че всъщност споразумението с американските ТЕЦ-ове под условие ще изчака и този един месец, дори може би още два, за да излезе цялата система на нула и вероятно, тогава ще стане да, вероятно то трябва да бъде удължено с 3 месеца, например, за да има достатъчно време да се осигури финансирането, защото според мен сигурно няма как да бъде осигурено то следващите няколко дни, 1 юли в крайна сметка след няколко дни. Добре, много ви благодаря. Важни пояснения от Делян Добрев, председател на парламентарната енергийна комисия.